Иван Гешев. А сега пряко включваме конституционния експерт, преподавател по конституционно право Орлин Колев, за да продължим да обсъждаме тази тема. Здравейте! Здравейте! Господин Колев, вече заговорихме за указа на Румен Радев, който трябва да е знакът за окончателното освобождаване на Иван Гешев от поста главен прокурор. Говори се, че този указ ще бъде забавен. Какво следва от това? Сега, нито Конституцията, нито Закона за съдебната власт, както и който и да е друг нормативен акт, дава възможността на президента по негова преценка или въз основа на други обстоятелства или факти да забави издаването на указа и да финализира на практика процеса. Изключително правилно казахте, че следващата стъпка е намесата на президента след решението на Висшия съдебен съвет. Оттам насетне следва да има такова предложение в духа на взетото решение, отправено до президента. И президента следва да финализира процедурата, като издаде указ в смисъла, в който е и решението на Висшия съдебен съвет. Нямаме възможността по Конституция, доколкото, ако не мога да направя един паралел, една аналогия, въпреки че не е толкова уместна, но е популярна, с разумния срок по отношение на правителството. Тук, при издаването на указа в този случай, Конституцията дори не предполага такъв. Просто президента следва да издаде указ в смисъла, в който е и предложението на Висшия съдебен съвет, правилно до него. А има ли право да откаже да издаде указ? Има ли право да откаже да издаде този указ и да върне процедурата отново във Висшия съдебен съвет, както се случва с някои законопроекти, които връща на парламента? Такава процедура има уредена именно във връзка с законодателния процес. Също така има такава предвидена хипотеза не при освобождаването, а при назначаването на тримата големи в съдебната власт, на председателя на ВАС, ВКС и главния прокурор. Тоест, при първоначално предложение от страна на Висшия съдебен съвет, президента може да откаже назначаването, както се беше случило. То, точно така се и случи. Много любопитен детайл е, че той тогава отказа да назначи Иван Гешев и предстои да видим какъв знак би било сега да откаже да го освободи. Много интересна аналогия би се получила. Но освобождаването няма такава възможност. Да, ако забави за подписването на указа. Сега, има един друг детайл. Иван Гешев сезира Конституционния съд във връзка с приетите в НПК промени, благодарение на които той може да бъде освободен сега с 13 гласа за. Ако Конституционният съд се произнесе следващата седмица, се очаква да е това, че това питане е допустимо, може ли образуването на дело в Конституционния съд да забави освобождаването на Иван Гешев? Това са две отделни процедури, които може би имат връзка само единствено по отношение на личността Иван Гешев. В случая президента не би следвало да се обвърже с изчакване на решението от страна на Конституционния съд. Защото ако го направи, на практика той пряко нарушава Конституцията и пряко нарушава един принцип, залегнал в Конституцията, именно спазването на правовата държава. Т.е. следва да изпълни закона такъв, какъвто е към момента на неговото съществуване. А това дали ще бъде обявен за противоконституционен е едно бъдещо, на практика към момента, несигурно събитие. И в този контекст президента не може да си позволи лукса да изчака каквото и да е било решение на Конституционния съд. Както казах преди малко, дори и конструкцията на срока на разумния срок, така наречения разумен срок, не е приложима в случая. В момента, в който бъде отправено предложение до президента по страна на Висшия съдебен съвет, не казвам, че днес трябва да стане, но трябва да стане бързо. Ако Конституционният съд все пак в бъдеще време, дори да е подписан този указ, Иван Гешев да е освободен, но Конституционният съд казва, освобождаването му е противоконституционно, защото не може с 13 гласа да се освободи главен прокурор. Ако каже, че тези промени в НПК, които бяха приети, са противоконституционни, ще може ли Иван Гешев да обжалва освобождаването си и да се върне на поста главен прокурор? Разбрах въпроса. Действието, имайте предвид на решението на Конституционния съд по отношение обявяване противоконституционността
на закон е за напред. Тоест решението на Конституционния съд действа за напред. Дори да се окаже това, което сега приехме, че дори да се окаже, че законът е противоконституционен в тази му част за освобождаването на Иван Гешев с 13-те гласа, това няма да възстанови на практика главния прокурор на предишното му място. Тоест, ако указът е подписан, това е безвъзвратно. Няма да възникнат права с обратно действие. Сега, друга любопитна тема, която е пряко свързана с това, което се случва в прокуратурата и с главния прокурор, са предложенията за конституционни промени, които вече се обсъждат в Народното събрание. Едно от тези предложения е да отпадне изцяло фигурата на главния прокурор. Възможно ли е това с обикновено Народно събрание и изобщо как вие като конституционалист гледате на това предложение? С обикновено Народно събрание ми се струва така много съществимо, въпреки че така сме се нагледали на сериозни така мога да кажа или пък на ръба отклонения от идеята и съдържанието на Конституцията, но струва ми се, че с обикновено Народно събрание тази идея няма да мине. В този контекст следва да се свика велико, за да имаме така легитимно решение. Да. Въпреки че сега Конституционният съд действа по ако бъде сезиран. В този контекст Не ми се иска да прогнозирам в тази посока. Сега, имайте предвид следното. Конституцията сама по себе си предвижда едно завишено мнозинство, квалифицирано за изменението и допълнението й. Доколкото може да приложим едно решение на Конституционния съд от 2003 година за разделение на властите, на практика това пряко касае именно принципа за разделение на властите. Премахването на фигурата на главния прокурор, а този принцип може да бъде така преоформен и преустановен чрез Велико народно събрание. И в този контекст ми се струва, че сега обикновеното народно събрание малко пресилено би било да премахне фигурата на главния прокурор, но в края на краищата, ако не се образува дело пред Конституционния съд, или пък ако се образува и в последствие Конституционния съд приеме, че въпреки, че имаме такова решение през 2003 година, този състав на Конституционния съд може да промени своето виждане за принципа за разделение на властите, може да приеме, че не е налице нарушение на принципа за разделение на властите, в този смисъл може и да мине. Много са възможности. Да. Благодаря ви. Не го изключвам като възможност. Благодаря ви за този първи коментар. Преподавателят по конституционно право Орлин Колев за това, което следва след като Висшия съдебен съвет реши, че Иван Гешев трябва да бъде отстранен от поста главен прокурор. Още подробности в новините след минути.